цели 5 години. Поздравяваме с завършването на втория етап от гимназиалното образование. Пожелавам да издържите успешно на матурите и за бъдеще това образование да води към повече, по-големи успехи и в всяко отношение да намерите щастие в късмета си. За мен беше чест, че ви бяхте мои ученици. Винаги ще останете част, ще вземате част от сърцето ми. Винаги ще се радват. Аз не можем да познаем колко могли да се опазвате. Като се срещаме или пък когато да начне, просто радва. В училище да се видим. Каквото е вярват.